От днес влиза в сила новата цена на природния газ за месец януари. Все още обаче не е ясно каква точно е тя. Комисията за енергийно и водно регулиране ще обяви тарифата след закрито заседание. От Булгаргаз поискаха увеличение до 117 лева и 12 стотинки за мегаватт час или с около 14% повече от това, което плащахме през декември. Очакванията са обаче цената да е по-висока, след като се повишиха и стойностите на европейските пазари. Общественият доставчик обяснява поскъпването с използването на количества от газохранилището в Чирен и повишеното потребление заради студеното време. По-рано този месец газовата ни компания пресметна, че през този месец синьото гориво трябва да се продава за близо 146 лева за мегаватт час. За сравнение, за ноември цената на синьото гориво беше понижена с цели 47% до 123 лева и 87 стотинки за мегаватт час.